Надиедаце за всички от село Селановци! Специален поздрав за най-добрия Баромони и за неговия брат Николай. Хвали гърми на братята, все им върви. Душманите гледат, ама нищо не могат да направят. Яша, братя, на здраве за цялата фамилия. Вълци единаци, но сърца като планина. Мони казва: който е с нас, добре е дошъл. Който е против нас, да гледа отстрани. Хайде музиката да свири. На здраве за шаката Тюрхан, Мони и всички хора от Селановци! Живи, здрави, с пари, късмет и много